и нови хора, блогъри, твитърчи, събираме с фитнете, пиеме бира веднъж месечно. И научихте за тук от Фейсбук, не? Да. Е, много хубаво. Харесате ли новото парче на Бояни Бойко Неделче? Да, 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 не сега, не сам те знае. Е, сега ще ви го пуснем, не, аз страшно имам на интернет, али колега? Може. Добре, специално ще го пуснем, като искаме да изгоним хората. Няма да го пуснем. Не, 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 не сега, не сега. Какво е това сега? Национален протест в България, не е Big Brother. По повод промените за закон за електронни съобщения и много хора от тук присъщите протестират. Ние сме блогери. Ами какво не говори? Значи се бъде, аз имам блог, ама не го поддържам. Защо? Да, трябва. Защото не живея в блока в кооперация. Ако някой се интересува, аз съм малко с имбло, който се казва интелигентно, който се казва с имбло, който се казва с имбло, защото единия е интелигентно, другия просто, така ли? Е, вижте, аз съм пак с полицейско униформа, какво очакваш от мене? Да, бе, много яко това. Обърни се отзад. Протестирайте, протестирайте. Аз съм отзад, бек муклис. Не, отзад пише, че не е терорист. Къде отзад? Обърни се, обърни се. Аз не съм терорист и никога няма да бъда. А да сте на вида, не искате ли? Искате да знаете какво ще пеете? Какво ще пеете? Понеже МВР се опитва да ни запуши устата, парчето се казва Don't Speak. Не говори се. No, Don't Speak. Не говори се. Само застанете в единия край, за да може да виждате и текста, или го знаете на Исус. Имате ли нужда от помощ? Не мисля. Аз съм човек, който помага. Казвам се Иван Матев за тия, които не ме познават. Дай, за тия, които се сещат, съм супер любов, но това няма никакво значение. Може и екстранина да ми викате, не ми пука. Екстранина цицулина, да не знаем. Само, че трябва и музика малко в камера. Аплодисменти! Пригласи! Oh!
са написали една песен за протеста преди много години. Имената са грешни. Искам да... Така... Кое е Стефани, дами и господа? Марти Ангел, дами и господа! Кое е Стефани? Ангел ли е това? Това е Марти Ангел. Аз съм Ангел. Марти Ангел. Сержант Ангел. Сержант Ангел. Сержант Ангел. Аплодисменти за Сержант Ангел, бе! И естествено за Сабина. Вероятно ще ги видим малко по-късно. Между другото, давайте, моля ви, по една поръчка, защото... Имаме доста много поръчки. Може ли да си оставите микрофоните, ако сте, аз ще ви ги оставя. Ето ги забор.